галерия Николай Павлович е създадена през далечната 1967 година като част от музейната сбирка на Историческия музей. По-късно, през 1988 година, вече става самостоятелна художествена галерия, която носи името на възрожденския художник Николай Павлович. Галерията притежава близо 6000 единици, разделени в следните фондове: живопис, графика, карикатура, скулптура, иконопис, приложно изкуство, рисунки и спомагателен фонд. Между най-интересното от фонда на галерията са творби на Николай Павлович, Александър Божинов, Цветан Радославов, пейзажите на Никола Танев и Константин Штъркелов, портретите на Никола Михайлов, Асен Василев, Бинка Златарева, Владимир Димитров Майстора, Стоян Венев, Дечко Озунов, Рудолф Фиала и много други. Тук се съхраняват графики на едни от най-изявените български графици, както и на чужди майстори, които са участвали в престижното международно биенале на графиката в град Варна. Във фонда се намират и ценни скулптури, икони, стотици рисунки и една уникална сбирка от карикатури, която наброява около 4000 бройки. Тези карикатури са на Александър Божинов. Особен интерес представлява неговата диорама «Младата София». Галерията е основен организатор на художествения живот в града. Домакин е на ежегодните традиционни есенни изложби на свищовските художници, които се провеждат от 1977 година. Също така на гостуващи изложби, на Международното биенале за детска рисунка, в което редовно участват деца от 4 континента. В залите на галерията редовно се организират камерни концерти, поетични четения и рецитали.